Здравейте, аз съм Биляна Якова, ръководител на проект Интегриран градски транспорт на Варна, първа фаза. В момента се намираме пред моя кабинет. Аз съм на работа, но за съжаление няма как да вляза, защото патрона е разбит и ключалката е сменена. Тоест нямам достъп до работното си помещение. Ето, както виждате, кабинетът ми включително е и запечатан. Без мое присъствие, без мое знание. По същия начин са запечатани и всички метални шкафови, за които аз съм отговорна като ръководител на проекта. Все още не съм предала архива. Нямам представа дали липсват документи или не. Всичко това се е случило по разпореждане на частния адвокат на Благомир Коцев, кмет на община Варна, а Диан Иванов в момента е назначен като заместник-кмет в община Варна. Това са самоуправни действия, обсебване на лични вещи, тъй като аз в кабинета си държа и мои лични вещи, като кафе-машина и други лични вещи, но за съжаление нямам достъп до кабинета си и днес най-вероятно моят работен ден ще мине в коридора. Диан Иванов и Благомир Коцев по този начин се разпореждат и по този начин постъпват с неудобните служители. Тоест аз днес няма как да работя и да имам достъп до стаята си, защото е запечатана.